Здравейте! Това е един филм, който аз реших да направя. Това е втората част на Духовникът. Днес имаме и много артисти. Моля, посрещнете първия артист. Аз съм анонимното Г. Пишете коментари какво мислите за мене. Китайчето! Да. Кайо! Хайо, Бонинга, или така казано, аз съм китаец. Корейки! Добре, дами и господа, време е да започнем филма. Приятно гледане и не ми пишете, че съм педерас. Добре, давай, стоп! Духовникът си вървеше спокойно из по улицата. Реплика! Искам да го вървя. Къв си ти, бе? Майка ти! Абе, ти да си попа! Аз съм От Барселона! Аз съм О, какво става, човек, бе? Какво става, бе? Ние бяхме с телефони си, бе! Да, бе, Може си го правихме в Барселона, да, бе! бе, помня. Може си, когато бяхме на матча на Неймар! Да, бе, беше много Да, бе, готино. беше много яко! Помниш Ама се, бе! не, ама... А помниш когато бяхме с партирящата у гаражите? Как се качвахме на гаражите и правихме неща? Да, бе! Как помни, бе? Гледай как помни това, бе! Аз съм Аре, по-ракийка! Айде. У нас, аре, по-ракийка! Абе, чай, сега се сетите, чакай си. Тук има един звяр, който едно покради, което не ме спира от духовника път едно, бе! То само е такова, от духовника едно да ме пуска, бе! Окей. От тази плаза, какво ми е, бе? Не, няма. Казвам се, за какво? Тия неща правихме в Барселона, бе? Аз не мога да се отърва от тях, бе! Помниш ли когато играхме на шише? Да. Добри времена бяха! Какво става, бе? Какво става, бе? Ти беше в Барселона, те помня, ти беше продавача на билетите за футбола. Абе, пари! Какво правиш? Дай тази пръчка, бе, дай! Няма. Окей, айде сега да спрем пауза. Какво ще кажеш? Айде, пиче, айде да ти черпа по ръкийка. Доброто старо време. Доброто старо време. Баско! Айде, бе! Айде, биче! Да, помниш, едно беше страхотен филм. Само където ти към 3565 ми пише пусти да правя скейт. Не струва филмите. Да струва филма, яко. Прави се. Трябва да бъде го. Да, трябва да се бачи, какво прави се. Като такъв живот. Дайте ми моя такъв живот, трябва да има цял стоп тази, когато това ти ви кажете. Какво правиш? Ох! Айде! Абе, спаси ме, конкретно! Добре. Дай! Довери някакво оръжие! Да пада ти! Ехо! Куче! Имам си да куче! Това е драма. Този ми напада! Този ми напада! Плати да му отворя с трапеза! Кой спища така, бе? Кой, бе? Взех ти оръжие!
топка дечицата. Чуйте! Пъти го, друже! Лампички. Тимо няма истински жертви, освен ето този. Бошкаш. Костев, го изнасилва Габи, лъкото момиче. Да, момиче. Тай, че те се обличат по странни начини. Тиче. Вяра, стана бека. Къд бебето беглец. Победа! Убих го! И чуваш ли си горд? Убих те! Убих се, разбрали! Стоп. Аз платям накрая. Здравейте! Сега, надявам се филма да ви е харесал. Не искам да ме обиждате, както Нинка 3500 и не знам там 3565 ме обиждаше. То е ясно, аз си говорих, ама вие кой ме слуша? Добре, това беше от филма. Искам да ви покажа нещо. Здравейте, аз Не, съм... това са, искам да ви покажа от филма Провалите. Моля, видео. Край. Добре, дами и господа, няма как да ви го пуснем. Отказахме се. Сега искам да ви покажа артистите, които бяха. Здравейте, дами и господа, аз съм анонимното Г. Ако искате да разберете моето име, гледайте следващия епизод на Пео. Следващото клип. Да, добре, сега това. Аз съм част от Илюминати. Ако искате да разберете също и моето име, аз съм от Китай, затова ще ме ли в... Добре, Искам сега да искам да ви представи и операторът. Добре, не. Той не ще. Той се показва. Добре, надявам се филма да ви е харесал. Искам да кажа нещо. Айде по-бързо, приключваме. Време, чакай. Аре, приключваме трябва. Ама не бе, това... Добре. Добре. Чао. Надявам се да ви хареса филма. Благодаря ви. Чао.